И ето ни за пореден път почваме пак от село. Чай да видите, не съм само този път. Какво ще кажеш, Мило? Здравейте! Чакай, че аз станах на разногледа. Добре, що стана разногледа? Я кажи сега на хората. Защото не сме идвали от кога? Че не си идвал от миналата неделя. А ти кога идва? През седмицата идвах. Един път не знам защо, но идвах за нещо. И виждаме, че всичко е поштракляво. Да, направо се побърках, обаче тази седмица бая лято, затова не е идвахме. спрял да вали по принцип, да. Затова не бяхме и тук много, но сега само искам да ви покажа. Какво искам да ви покажа, откъде да почнем? Първо от борчето. Гледай, че какво става. Борчето миналия път. Да, ма тези връзчета са 2 пъти по-големи от миналия път. Много яко. Ягодите са побъркали, обаче гледай какви големи ягоди има и там. Чакай, че аз нямам големите камъни. Аз ти казах, че тази камера ходи на където си иска. Ходи се натам, на където насочи, просто аз не видях какво снимам. Обаче тревата е... Трябва ниска май. Какво е на тревата, Мило? Голяма е! Домати също са здрави. Само да кажа, ние имахме 3 домата, един обаче го скърши някаква котка или вятъра, не знам какво. 3 домата, хората слагат по 150 корени домати, ние 3 домата. Ние имаме 3 домата. Ще се ги едем с кеф само да дадат. 5 домата. Трябва да им сложа някакви по-високи колови да станат по-високи. 5 домата да дадат, че ги изядем, нали? Така, имаме супер много трева вече. Но има и доста плевели, има тази поветица или поветица, или не знам как се казва. Коя е тя? Ми това, да. Но все още не е станал за косене. Надявам се като окуся веднъж и после като третирам с някакъв препарат да намалят малко тия плевели. Но тревата е супер вече мекичка. Мен днеска мисля да се събуя босе, тук малко да пошлепам в кълта. А какво ще правим днеска, Мило? Не знам, Аз планове имам много, обаче времето зависи какво ще ни позволи. Ти си шефа на обекта. Обаче този път дори да вали, да. Има и вътре работа. Да. Така че, да, чай да покажа смичката. Аз между другото преди да пусна камерата ги порязах малко. Там се качва вече. Сега трябва да я привържа, обаче по-хубаво да я подведа от външната страна на смълъка. Ела да покажем розичка. Ето, чакай. Сега ще дам другата камера, защото ти се се справиш доста по-добре. Добре, хубаво, айде ще доведа. Ето тук има бели, жълти и розови розички. А бели откъде има? Не знам, някой се прави на нея розова. Ма то няма откъде да дойде бяла. Само 2 корена ли са? Да. Не знам, освен да е изникнала от пресадката. Утре ще дойде градинарката и ще каже. Да. Така, една от задачи, които имаме днеска, между другото, може да кажем още от сега, че тук трябва да направим една... Чакай, къде ми е кръка? Ето тук трябва да направя една дупка. Там също още една дупка, за да мога да направя две стъпчици. 2 бетонни основи, които ще служат за основа на арката. Защото, както знаете, една от мечтите ни за разкрасяване на двора ще се сбъдне и ще си имаме арка, но може... Стига да не вали утре, Да, стига да не вали наистина, като дойде време да я монтираме, ще ви разкажем за нея. Да. Но ако не вали и всичко се нареди и успя да направя това, което ви казах сега, утре може да имаме арка вече поставена. Да. Ще направим, няма да е красива, ще направим с арматурна мрежа, само гъната просто. Етапя се, няма го направим това нещо. Знаеш, че няма да стане, да? Тя арката вече е готова, че Иван я направил. Ще бъде знала, утре ще ви покажем, ако всичко е наред. Нали така? Да. Хайде. Обаче виж, тук има и други розички, не само тази. Да, тази само да кажем, тази и ядем. Разбрахме още предния път, ние си хапваме. Тук има някакви малки цвъчки. Това са мини розички. Това са мини розички. Малки цвъчки. Те са едно котката ги гледа. И само да покажем, застани до това. Забравихме от тази. Пелина. До пелина, да. Вижте колко е голям. Горчив пелин
до година ще бъде преместен някъде там до оградата, защото Добре, мисля, просто че го режи малко, моля те. приема застрашителни размери. Няма нищо, му няма, виж какъв е хубав. До година беше едно храще, което стана такова, сега тази година просто... Та ще го полюеме. Тук има и други рози. Ами Виж? да, те не се виждат от пилина. Да. Ето ги. Розите са топ. Абе, Това добре вече са. са ни розите, които са на втора година, така че нормално да са по-големи. Да. Виж колко са такива по-здрави са. Добре. Малко са големи. Айде обаче много задуха и може да не се чуваме въобще, като говорим. Чувам се. Гледайте какъв бурен. Мале, ужас. Какво правиш, гуще? Подреждам. Подреждам нещо, което отлагаме от много време. То ни всяко видео подреждаме, се не е подредено. Не всяко видео да подреждам, защото подреждахме всяко видео, ще е подредено. Мисля, че тази зима не сме подреждали, затова се стига да е тук. И сега малко по малко ще се направя тук стая с инструменти, която да знам кое къде ми е. Тук ще бъдат само инструменти, нищо друго, освен инструменти. Свърдла, такива крепежни елементи, които да знам къде са, всички по-големи неща. Такива зазидани за такива неща ще са в друга стая, няма са тук. Просто защото нищо не мога да намеря вече. И затова реших днеска да отделя само за това. Защото това вече съм го правил няколко пъти, знам, че като си го направя, следващите няколко месеца ми е много по-лесно да се работя. И всичко става по-бързо. Добре. И така до следващия път, докато пак направя една голяма кочина. И до следващото подреждане общо. Значи тук си сложил зареждане на батерии. Да, тази дъска ми беше първо в една стая, после в тази стая, после я бях махнал, сега пак я сложих. Абе, нашето подреждане общо взето е местим панера от една стая в друга. Да, сега обаче големия панер го махнахме до тук. Оставихме само малък панер. Може да снимаш една другата стая горе-долу как сме разчистили. А тази кофчика не ми трябва вече. Това не е ли саксия? Добре, де. Тази саксика не ми трябва вече. Добре. Коя стая, която сме? Бъдещата ни кухня. То там е бейро, Добре, така занеси че. тогава тези две кружки там. Остия ги, аз знам къде ги прибера после, така че да ги намеря. Така, тук нищо не е подредено също. Стаята е пълна с каквото се сетите. Но не знам кога ще стигнем и до нея. Аз днеска искам да разчистя от тази стая точно от нещата. Тия всичките ли? Ами, смисъл без мебелите. За да може да се поизчисти и да се направи леглото, да се разпъне леглото. Той има много време до леглото, ама добре. Ама аз мисля, прямо другата по другата седмица не може да остане да спим тук. Добре. Щом така мислиш? Така. Днес май това ще правим, нали? Друго нямаме какво да покажем. Да, ще да подредим. И мисля, че това време ще свърши и това за стара разговор трябва да го вземем да го сперим. Тук нямаме правилно, не? Не, все още нямаме. За стара загора. Добре, щом знаеш кое къде е. Опитвам се горе-долу. Така, тук. Чакайте да покажа тревата отгоре. Тук трябва ли да слагаме тази година мрежата? Сигурно и това ще трябва да направим. Аз затова искам да разчистим и онази стая, за да може да стигнем до самата мрежа, защото тя е прибрана е там. Ага. В момента и днеска не може да. Добре. Тук ще ви покажа. Милко донесе такива разни мазилки, цементи, където ще ни трябват за измазването на това помещение, което вече е, както знаете, празно и замазката му е готова. Тук почна малко да поизкъртва компрометираната мазилка, защото тази стена, ще се измазва изцяло, май наново, тъй като мазилката й не е здрава. Или пък поне там, където не е здраво, ще го изкърти, ще го измаже наново, за да стане като хората. Бойлера може би там ще се остане, но вече той ще каже каква му е идеята. И така, за тази стая. Ето сега ще ви покажа и тук.
Пренасяме разни багажи. Ето тук вътре. Такива по-големи инструменти, които няма място къде да ги държим горе. Ето тук ги струпахме и ги подредихме. Разни такива за бъркане, бъркалки, тук негови други инструменти. Ето тук всичко пренесохме и тук от другата страна пак е пълно с инструменти. Абе, общо взето, това се за мен лично една много досадна работа, обаче се отнема доста време. Тук е парното, което трябва да отиде в съседното помещение, онова с готовия плод. И общо взето, това е. То за един ден няма как много да подредиш кой знае какво, но колкото толкова. Ще видим още какво ще успеем да направим. И така, приятели, ние още сме се на село, обаче преди малко Зори мина и Стойка отиде с нея в тях да пие кафе, обаче ме е писна да подреждам цял ден, но обзе една идея, а именно, че трябва да изкърта старата мазилка от тази стена вътре в помещението, където е където е парното. Просто навсякъде е смазано, на времето са го мазали грубо, с идеята да се доизмажа след това, но са го оставили така или иначе. Само е тук на тази стена, понеже е камък, не е хванало добре старата мазилка и реално са оставили старата мазилка на самата къща, затова така леко беше шупнало. И там, докъдето са го направили, що го е така добре, беше просто се отлепило от самата стена. И реших, че трябва да го изкъртя, да го измажа наново. И това току-що направих, докато Стойка няма. Защото беше ми разбрал какви са ми планове глата. Може би ще ми каже да го направя друг път, ама набързо го изкъртих. И там вече е здраво, там хубаво е залепнало за стената. Пробвах се да го поизкъртя малко долу, там долу, но там вече доста трудно се кърчи, там също долу на земята. Така че това ще го оставя. Просто ще измажа това голямото, което изкъртих и после цялата стена ще я заравня хубаво с мрежа. Но, да, това ще правя тази седмица може би. И ще махна бойлера и ще измажа всички стени тук в помещението. И това е прозорче, ще трябва да го зазадам него, така че сега това ще е следващото нещо, което ще изкъртя, докато Стойка няма. Хайде, спрям да снимам, къртя го и след малко ще се появя пак. Да, вече няма прозорче. Оп. Махнах го и него. И нещо се надъхах тази седмица, работя по тази стая да завърша. Така че ще видим утре, цял ден ми се прекарам тук. Има малко материали тук, две турби и половина. Ще нафърлям по тази стена и после вече ще изравнявам цялата стена. Но, да, сега трябва да събера всички букуци, разбира се. Почвам, за да може Стойка като се върне да е, що го е подредено. Хайде. И така, докато аз пак се спасих при Зори от подреждането, Милко се намери още една задача. Так му казвам, че докато аз се спасих при Зори от подреждането, че си измисля още една задача. Снимах, какво ще правя? Запечатал това не съм го снимал, не? Кое? Ще коса, ама викам докато чакам. Да. Почина малко с косачка. И почуваш ли се? Да, аз малко да покуся, пак ти да се починиш, искаш ли? Няма смисъл да ме ловиш. Нищо, аз. Цялата ще станеш в това. Няма смисъл двамата да се цапаме. Тогава да отивам ли да скупя тревата на ягодите? И знаеш колко голяма ягода изядах. Видях! Забравих да я снимам. Да. Само една ли беше? Да. Добре. Утре ще има и други, ама не искам да е само една. Добре. Браво на тебе. Заслужил си ягодата. Добро утро от 24 май на село. Честит празник. Честит празник, да, първо да ви кажем. Бъдете ученолюбиви. И да. По-скоро любопитни. И човек цял живот се учи, нали така?
Точно така. А пък, И търсете новите неща. да, сутринта като се събудих и по-скоро и сега докато пътувахме си мислех през цялото време, че миналата година, пак на 24-ти беше София. Така ли И беше? аз двах вземам Черпан, после бяхме на вечерински бал. Да, вярно. И да, общо покрай този празник миналата година има някакви такива готини спомени. И пак сега по радиото, аз го казах и миналата година, се сетих, но пак по радиото пускаха някакви стати от такива готини български писатели, автори, поети, да. И Да. беше много готино. Да. Но, въпреки това днеска, макар че аз предложих на Стойка да не работим, тя каза, не, ще работим. Дори по-малко, така че ето на тук на село. И ще работим. Какво ще работим? Просто знаеш И ли? тук. Аз вчера показах, не? Ето тук е този буклук. Първо ще го изхвърлим Сега заедно. ще помогна на Милко да напълни чувалите, защото на нас това не е запазена марка и Да. трябва да си сипем, да си изхвърлим както и да е, боклуците. да си изхвърлим боклуците и после ще започна подготовката на стената вътре в едната стая, която е за фугиране, Няма да защото покажем. отдавна нямам търпение за това. Кажи още от кога? От миналата година. От миналата година тя да фугирам стаята. Аз към не сме взели плочета. Тя да фугирам стаята. Ма, еди какво се трябва да правим? И ето тази стена. Днес е тази стена. От тук Чакай аз да покажа. до тук. Тук идеята ни е да сложим една града. По принцип няма цялата стая да е каменна, нали? Няма да сме в механа, колкото и някои хора да го искат. Тук ще сложим една града, която от ние горе, които ги лакирах, май не остана една. Да. Така каза. И тази града всъщност ще отделя. Тук ще има мазилка. Милко като се затвори, тук и се направи ревизията за тръбите. За парното. Да, да излиза нагоре тази. Тук ще си я измажем. Той ще я измаже. Отпред тази също ще е измазана, която е към прозорца, защото по нея ще вървят кабели и разни други, нали, работи, тръби, да. А пак тази Тръбини. цялата, защото камъка е много хубав и си е абсолютно здрав и тази до тук, до гредата, ще изчистя Гръш. камъка и ще го фугирам. Да, това ни е идеята. И тази стая ще се направим така. Да. Естествено. Тази стена ще я измажа. Тази също ще я измажем, да. И така. Ще стане супер. Да. А ти какво ще изразява твоята подготовка? Чакай да чуя, защото аз може и да не съм много съгласен с това. Защото тя е изчистена, фугите са изчистени още от миналата година. Ами фугите са изчистени, обаче на места има много големи дупки. Да. А преди да ги запълня тях с пяна, за да заздравим, нали все пак, виж, какво Да. става тук. То Нали, това е хубаво да не мърда. По принцип не е желателно да мърда. Или ще сложа още камъчета разни, или Да. ще изтъркам камъните с ония диск, който е като четка Стелената на метална, четка, да, да кажеш, която ония като търках отвън чешмата, като правихме, видях, че много хубаво са чисти лицето на камъните, защото все пак по тях има полепнала мазилка, където сме я сваляли и това мисля, че е единствения начин да ги почистя хубаво. После мисля да ги поизмия с оная паростройка, където ти я купи специално за това. Нали Да. така? И след това вече са готови за фугиране. Добре. Като поизсъхнат, слагаме пяната Да. и ги лепва. Няма да днеска, между другото, да, ето го материал, тук съм го струпал за фугирането. Сигурно няма да е днес, ама днес пък не Така мога че- да ги почистя, да ги подготвя. Да. И друга седмица. Ама не, за менето е хубаво да ги измиеш непосредствено преди фугирането. Това имам предвид. Добре. Примерно, ако днеска ще ги фугираш, вчера да си ги измила, Да, да стоят така. Добре. Значи, аз по принцип знам, че това ще стане много бавно. Така че Да. пък и съм обещала на Нинка и тя да ми помага за фугирането на камъка. То ще има чак и за нея работа. Ако по Рокфеста те ще са тук, Да, ако по Рокфеста искат тя фугира, тя не е само тази стая за фугиране, тя е горе. именно. Тя ще има и в хола за фугиране. Но в Да, хола, да. Може па в хода да го изкърчим до тогава, знам ли? Ма ти нали каза, че искаш тук да е фугиране, тогава да кърчим. Да. Тук е горе, иска да е фугиране. А и горе. И горната стая, И да. горе няма как, защото там е всичко с багажи. Тут в тази стая вчера изпразних повече от половината. Да, и въпреки това. Добре, ще видим. Да. Тук е важно след Точно това така, почна ще да се видим. подготвям. И така. Добре, бе, празника днеска. Хайде да не се мъчим прекалено много Добре. и да си вършим работа. И после може да се разходи малко и селото, ако не Може да водя пъва да почерпя. завали. То се Защото по пътя наваля дъжд. Да.
Може В да съседните водя. село валя дъжд. В пъба да И черпя едно кафе, ако само да кажа, и при нас все още не валя, но може би ще вали. Виж. И само да кажа, сега майката на Стойка се обади баба Маги. Забравихме да кажем сутринта, че арка днеска няма да има. Оказва се, че там където ще я слагаме, трябва да сложим и други работи, няма да правим стъпки. С бетон по друг начин ще хванем, как си хванахме с молъка. Да се улесни малко живота. Да, и защото розите просто ще ги бетонираме, ако трябва да правим стъпки, затова решихме да сложим такива земни анкери, 4 на брой, така ще стане по-лесно и по-здраво. В случая. Пак и те са такива, които не раздясват, как се каже. Подцинковане. Рано ли късно ще раздясат, ама... Тъй? Да. Може на децата да ги дочакат. Добре, Продължаваме с работа. пък е много мокро и наистина не е за монтиране на нищо външно. Така че вътре ще си вършим каквото можем, защото се съобразяваме с времето. Така, това се оказва, че не е най-приятната работа въобще, но няма как. Сега ето с този чук, който Милко ми беше взел преди време за чистене на фуги. Ще изчистя още малко фугите от мазилката, защото някъде не са изчистени. Ето тук, например. И така. Да показвам. Обаче доста влага има тук. което може би е нормално. Не знам дали е нормално. Тук навсякъде. И да не размествам много работи, защото не е много окей. Така, ето тук, например. Розето навсякъде трябва да си чистен, колкото е възможно, естествено. После, нали, ако има нещо като ги мия, ще видя, че не е. И ще се го доизчистя. Гладките камъни се търкат по-лесно, обаче грапавите, като е тези тук. Вижда ли се? Да видим. Да, като е тези, доста така по-гадно се търкат, защото вибрира много шлайфа и е много приятно, но няма как. После си знам, ще ми болят ръцете, което не е много окей, защото утре трябва да отивам да започвам рисуването на стената с цветове на къщичката. И ще гледам днес малко по-полека, защото имам друга работа през седмицата и трябва да имам сили и за нея. Така, това е начина, където видя, след това камък ли, камък е, да, не е мазилка, където видя, че има нужда от допълнително чистене. Минавам го. И тук, например. И така. После събирам боклуци, мия. Ще видим докъде ще я докарам днес. Ти пак бъркаш гъщи. Докато се търкаш, аз бъркам и мъжа. Я? Ма ти си почнал? Да. Няма за кой да чакам, то поръчва на мъжа една ръка грубо, да фане хубаво за камъка и за каквото има отзад. Сложил съм мрежа на места, където мисля, че трябва да служа. По големите дупки е там долу и тук. И е там за тръбата ще ги поня на няколко пъти, някак. Да, те са бая дълбоки. И само да кажа, свалил съм всичко, което беше подпухнало. И не е здраво. И не е здраво, другите съм ги оставил тук отзад особено. Ето това. Оп! Ето това си е направо бетон. Те са здрави. Да. Само ще ги поизчистя, ще ги грундирам и после ще ги замажа с една ръка
Без майки, без нищо, просто да са равни. Ето тук сложих така мрежа за мазилка. За маска мазилка няма значение. Да. На местата, където мисля, че може да се отлепи пак. И затова. Така. Супер. Преди това съм го рендирал, това да кажа. Аз не снимах процеса, защото малко бързам. За къде? Защото сега съм вирвода. И аз така искам да излеза от тази стачка, защото изнесах таван. И наистина много днеска важно времето и не ми се стои вътре. И въобще този таван, какво ще го правим? Този таван ще го изчистим, ще го пришпакуваме на места, където се наложи и ще го затворим с хантар. Да, вярно. Защо трябва да го пришпакуваме? За да няма такива бедни петна. Добре, откажеш. Ще го белнем, най-вероятно ще го разсаме и ще го затворим след това. Но няма как. Трябва да се оправят и неща. Да споделим ли идеята ни тук за плоскостите или ти се отказа от нея? Не съм се отказал, че искаш предложим на ценица, не знам колко искаш да сложим постоянните PVC плоскости, но аз си мисля, че може да сложим реално само на тази, но на нас, защото там няма праведли, а тези PVC плоскости нямат такива ъгълчета, които са под различни градуси, мисля, че. Така че може да сложим на тази, там отзад просто ще го измажем и ще го направим бяло, искаш? Аз не държа, просто мисля, че така ще спестя повече работа. Ако ти мислиш, че няма смисъл, можем просто да го измажем и да го... Така или че трябва да са подравни горе-долу. Сега ония ръб е там долу, някакво друго да го направим, освен да го измажем и да го махнем. Някъде да сложиш PVC плоскост на крива стена. Не, да го поизкъртиш малко, освен. Стига да може, ако не е бетонна част от конструкцията, мога да го изкъртя, но ако е бетон, как ще го изкъртя? Няма как да. И другия вариант е просто да го измажем и да го... Какво да го направим? Да го бъде сами с някакъв фасаген, нещо такова. Латекс бил. Латекс. Латекс тук вътре няма смисъл. Добре, това е разликата между фасаген и латекс. Нещо като за външна... Добре, ще го кажа. Така, моята жена се снима резултата от добре свършената работа, което не знам на камерата дали се личи, но аз определено го знам. Не се личи. И все едно нищо не съм направила днес. Не знам какво да направя, защото наистина тия камъни имаха от кажи ми, мазилката. Доста богуци по тях останали, но вече ги няма и с чисти и с цвят на камък. Всеки е различен. Някъде обаче, защото виж, например, сега тук някак да... Там ще има ефект от такъв. Да. Да му е преди, че те като преди това ще ги изчистим пак, като се фугират пак ще се търкат. Да. Така че, да. Викаш, още много търкани ги очаква. Добре, знаеш какво обаче предлагам се. Така е прашно. Гледам, че има доста прахоляк между тях. Има, да. Просто преди да тръгнем, сега че излезнеш, аз ще ги издухам с духалката, да може праха от тях да падне и да слегнем до следващия път, докато дойдем. Така че сега преди да тръгнем, това ще направя, ще ги издухам с духалката малко да излезем кълта и прахоляка измежду фугите. Добре. За да може следващия път, като ги миме вече преди да ги фугираме, да ни пада чак толкова много кал. Защото тя всичката ще пада от водата надолу. Добре. Нещо друго искаш да кажеш? Като се сещам, помниш като дойдохме първия път да гледаме къщата, какви бяха на цвят. Помня и на тази стая стига да намеря, ако намеря снимка, ще сложа на тази стая да видите наистина колко голяма разлика има. Хубаво ще е, да. На тази стая, затова и казваме все още черната стая. Тя беше една много... схлупена, тъмна, черна, с багажи. Мръсна. Мръсна, да. Наистина беше черната стая. Тук имаше една грозна мивка, още. Гледаме и си мисля колко е различна от тогава. Даже и така да се остане, пак ми харесва. 100 пъти по-добре. Да. Мисля си, че може и гредите да ги... Чакай, че заставам така, че не се виждам въобще. Като фугирам камъка, тогава
Да купим някакви масла за градите, да си ги направим тях, ако искаш. Градите, така или иначе, трябва да ги умаслим. Просто мисля да ги умаслим вече като сме измазали, сме фугирали камъка, защото малко или много като мажем, като фугираме, като правим някакви други работи, може и да ги напръскаме. Така че затова още не бързам. Градите сега са обработени само единствено с препарати против гъбички, муха, такива неща и и вредители. То пак ще трябва да ги напръскаме, може би. Да, така или че пак ще ги напръскам, но миналата година ги напръсках един път доста сериозно. След това 3 дена не бях седвал на село, защото още като ги пръсках направо ми се въртна главата, ако мога така да се изразя. Да. Но доста са силни тия препарати, къде ги пръскаме. Ми се смееш, че снимам, обаче нещо снимам. Защото сега ще накарам моя приятел ChatGPT да ми покаже дали тавана ще е по-добре с ламперия или ще е по-добре с картон. Защото ние още сме го се чудим. От вчера ме е хванал с този ChatGPT, правим някакви снимки. Искаш да покажа? Покажи, то е супер изкуствено. Изкуствено, макар че аз го ама ползвам добива понякога, представа. но въпреки това ги прави доста изкуствено. Това са с мичи. Да, точно това търся. Дай да излезем отвънка да покажем как е сега и как ще бъде. Така. Сега излезем отвънка. Чакай, от кой ракурс го беше снимал? От тук някъде, нали? Да. Ето така го беше снимала стойка. Ето как е сега. Без чувалици, нали? Представете си. Сега сложи го пред. Ето така ще бъде, като цъфнат розите. И ето така ще бъде, като има вече ясми. Да. И като си направим плочника. Че не изглежда зле, между другото. Да, малко са обрасли и самите гради, но... Важното е, че външната туалетна има и ние. Да. Няма да има вече. Често казвам, аз много обичам да си правя такива експерименти, Милко знае. И между другото имам такива едни снимки от банята, където... Добре, ако можеш после прати ги да ги кача директно. Да, готино ще стане. И сега искам вътре да снимам, да видя как ще изглежда, защото като знам колко търкахме малкото таванче на банята, гипсокартона, представям с колко търкане на чака в другите стаи, които там решим да слагаме картон и пак трябва да търкаме фуги. Той е между другото... Дани Печо точно това прави сега в момента, слага картон и го минава фугите. Ама мисля, че не е чак толкова. Смисъл един път, като сме го правили. Да, играчка е смисъл, поне 3 ръце минимум, за да станат фугите като хората, но... То не е само фугите. То после нали минаваше другото? Другото не сме го минали цялото. Не знам. Има преди, че ние там го фугирахме с този зеления фугин... Шиитрока. Това ли беше? Шиитрока. Това зеленото не се ли казваше? Не. Не, нещо друго ли беше? Фуген фулер се казва. Добре, както ще да е. Но от зеления, който се работи малко по-гадно с него, другия, който е там, където ще слагаме в другите стаи, е по-добре, доста по-лесно се работи с него. Добре. Така че може да стане и по-лесно. Все пак не сме решили. Но ламперия или? И в моя защита да кажа, все пак в банята гледахме да няма нито една фугичка между гредата и самия гипс картон, защото все пак там не е за влага. А в другите стаи няма да го търсим този ефект чак толкова много. Да, така че може да стане малко по-лесно. Наистина там се играхме много между гредите и самия гипс картон да вкарам достатъчно материал, така че да се запълни догоре. И затова беше доста играчка, така че в другите стаи може да стане малко по-лесно. Добре, аз ще се обадя на Зори да видим дали ще пием кафе на пуба. Добре. Виж розичката още повече цъфнала е тая. Добре. Жълтата. Само да кажа, че ние днеска приключваме работа, не знам колко е часа. Часа е, 4:10. Ние сме окъснели малко. Да, значи все пак два работа сме свършили. Но все пак е празник и решихме да не работим цял ден, но въпреки това сме работили май цял ден. Той сега един приятел мина, поговорихме с малко с него, ама колко сме, 20 минути сме си поговорили. Учи деня. Да, може да ни опрем до кафето, може да направо се приберем за по една биричка. Или че винц, може, че бира не пиеш. Има време. Добре. Това е за днеска, ако отидем някъде може да снимаме, ако видим нещо интересно. интересно. Утре ще ходим да вземем след обяд децата от баба Маги и ще ви покажа в Асеновец нейната градина, защото розите са нацъфтели и има какво да се види. Добре.
Еми добре, аз сега сме снимали тогава, да има време и за розите да снимаш, защото Да, хайде, чао. ще стане много дълго видео. Чао, Чао, до утре. до утре. Както ви казах, тази седмица продължаваме с рисуването на стената и ето тук къде съм стигнала за сега. Започнахме с цветове. Това е къщата и продължаваме нататък. Ще видите на таймлапс, предполагам. Мила, я сега кажи къде сме, какво правим? Ами, тук сме на гости на баба Маги и берем ягоди. Добре. От нейните, защото вече имат, пък нашите още нямат. Значи имаха малко, ние ядахме няколко, ама не ги снимахме. Да, Добре. пък нейните имат много и сега след малко ще покажа и други работи. Добре, ще ги оберем и отидем да няма. снимаме всички цветя. Да, Хайде. няма да ги оберем, а ще си понаберем. Добре, ще ги оберем. Хайде. Я да видим, напълнихме ли купата? Добре работата. Никога ще имаме толкова с ягоди. Когато проснат. Да. Ама Пак също тука? ние нямаме толкова ердвени, имаме една трета от това, което има баба Маги. Да, Я да. Снимай. Ето ги ягодите. Това е тук в най-крайната част на двора. Да, крайната част. Сега ще ви покажа в по-голямата част от двора какво има. Ама то трябва тя да дойде да разкаже. Иначе тук има ето и доматките е насъдила, лучец, чесан. О, чесан ти сега ще ни откъсне. Виж божурите. Нататък жунгла. Само да погледам. Виж, тук за какво става въпрос. Значи уникални са. Добчи, я кажи. Това копър ли е? Копър е, да. Хубаво ли беше при баба Маги? Да. И слуша ли? Да. Ето го и Добчо. Дойдохме да си го приберем. По-добре от всякога. По-добре от всякога беше. Я виж, това цвете, знаеш как се казва? Това е голямото. Божур. Не, си имаш бижури. И аз имам божур, да. Само че е розов. Ами да, ама. Баба, Тук може да каним хора на розобер. Кажи, мамо. виж тази яка роза. Много ли е хубава? Мъжко, мам. Да. Не е така, Добче, внимавай. Внимавай да не пострада божура. Макси, ето го и Макси. Как си, мами? Супер. Рози бе, той имаме и друга градина бе. Да, другата я показах, ама тя е Така ли? много малка част от целия двор. Дай Ама сега тя е отидем. достатъчна за двама души. Така е. И за 4. Още 4 покрай тия двама. Дай да разкажеш сега за розите. Кажи искаш? коя каква е, как се запали въобще да ги отглеждаш, на колко години са тия рози, какви грижи искат. Много въпроси имам. Тези рози тук са Тези от са? тази пролет. Ага, те са Да, младички. тези са младите Димеко, рози. тук може да вадим и да ми даваш на мен. Да, от тези вадим и пренасяме в Могилово. Ага, добре. Тук вече са малко по-стари, тия са на 1 година. Тези тук, дето са цъфтящите. А тези по-големите, Чакай сега, това е една много малка част от тях. да, това е много малка част от тях. Дай, и там онези. А Не там знам онези откъде са да мина. вече 3 годишни. Чакай, Отиди дай. тук, покрай лука минаваш. Добре. Снимай Виж тук. като моята. Зелената. Имаш и ти. Ама аз съм имала доста такива. А виж и тук една. Тия. Има между тях ниски, високи. Просто Всяко. купувам рози по цвят, И? по Да ти имена. харесват. Да, да ми харесват. Имена не помня. Но като ми хареса роза, поръчвам си я. Да. Като почна Като да ги... гледам, доста да си поръчвала. Да, доста съм си поръчвала. И започнах да гледам рози Да. с цел да не чиста тревата в двора. Защото розите като Сериозно? нацъфтат, сериозно, защото
знаеш, че двора като беше свободен и го засягахме с растения, след това постоянно идва някой да ми помага да чистим, да скубем, да плевим. Да. Така, нямам тази възможност сега. Чакай сега, ела тук да Така видим. че, тук гледай. Да снимам аз, че тук пак... Така. Тая е много хубава. Това каква е? Ау. Тази, ето и отзад има. Тази се казва... Прилича на едина, само че по-различна е. Не. София да. Лорен, ето същата е. Това е същата И аз роза. Аз искам имам такава. на няколко места тая роза. Искам и аз такава. Щом като искаш, ще извадим. И там, виж, там има още една. Същата. Мале. Тук искам и тази направо е... Тази ли или жълтата? Жълтата. Жълтата ми е първата щамбова роза. Всички са много хубави. Която. Добре, сега тази... След това, тази се я харесах по цвят. 2 години я чаках да дойде същия цвят. Сериозно? Да. Тази специално я знам как се казва. Тя тая е много странна, да. Да, тази е странна. Очи за теб. Тази се казва очи за теб. Ага, добре. Да. Тази Мале, миришат много хубаво обаче. Да, сега когато има слънце, нали, Да. и като не е влажно, миришат. Между тях са ми и магнолиите. Унази е катереща. Чакай да Тази. снимам тук катерещите, че те са вече... Да, тези са... Ами ти значи спокойно като този човек, как се казваше, Георги, забравих му името на човека, Кой Георги бе? където показва розите. Ти можеш да Иван. показва. Иван ли беше? Тук обаче има вътре един майски бръмбър. Да, това са боболечките, които ги напарат страшно много. А тези, които са за тебе, Ама те миналата година не бяха толкова големи. те всяка година се увеличават. А тези двете, които са, Да. тази червената и другата, Да. съм ги взела за мини рози. А тези мини рози съм ги взела от супермаркетите. Тези мини рози станаха големи рози. Мале. Тук си нямате на идея за какъв аромат става въпрос. Ето ги и щамбите. Да, щамби имам много, харесвам ги много аз. Този Аз цвят, нямам. бомбонини. Ами ще ти купиме. Много са хубави. Ще поръчам. А уния защо? Няма какво да си Мале, много поръчаш. са огромни уния. Да. Ето, Виж тая колко е огромна. да. Просто Тя е по-голяма невероятни от са. ръката. Да, ето и тази е много хубава. Тези белите са много хубави. Виж. Тази се казва виолетов парфюм. Между другото, Наведи се да помиришиш. Тази е виолетов парфюм. Да, много Уникален цвят. Унази, където А я ела да защо има и бяло, има и други стръкови бяло. Просто имат пъпки и още не са се разпъпили. Да. А тук имам това е божур. Божура вече прецъфтя. То просто... Оле. Там другия божур снимай, който е уникален. Мале. А какъв е този божур? Купила съм си го просто и божур. Да, уникален е. Нататъка има градина, която е такова, която е по-насянка. С други и тук растения, само хости, тук за оградата, която е. Унази като твоята жълтата снима ли? Ами не знам. Коя от Тук са ми водните лилии, имам и езеро, ама има тук едни отделени, дето тъй като дойдем до басейна и ето, една вече ще почва да цъфти, ето е. Да. Ясно. Ета се казва Миневра. Тази много исках такава роза. Като бузата ти. Да, като бузата ми. И си я насадих тук, след това и 2-3 съм си купила. Ела по-насам, де. Чакай да видим оная катерещата, която е тъмната. Тя вече е цъфна. Тя е нали отвън така има. като падат такива от тях, чистиш ли ги? Не. Не, чисти ги. Чисти ги периодично. Да. Тук много не стъпвай в това. Тук това е клематис. Тази жълтата е като твоята. Римозата. Ага, добре. Аз имам 2 римози. А тук засяхме трева, защото всичко беше детелина. Ага, и сега трябва да поникне подразни, обаче не малка детелина. Такива големи детелини. Ага. Изкарахме и сега сме насяли. А тук има малка детелина, което е по... Чакай да не стъпваме сега. Тук ще отидем мале. Тази ми донесаха направо от Варна. Щамбата. Човека, щамбата, дойде лично да ми я донесе от... А това е розовия ден. Това ли? Да, ето това е, който ти казах, че има не само бял, има и розов. Хубав е. Да, много е хубав. Тук не снимай. Мале. Тук. А това е любимата роза на сестра ти. Балерина се казва.
Ето и тя сега започва да цъфти, като Това е у нас цъфне. многото цветчета. Да, с многото Сечка се. цветчета. Тя е много красива. А това чудо? Да, това чудо. И тук кафявата може да снимаш. Да, тази ми е една от най-старите рози. Тази ли? Която е, да, Е, тази ми е нормално, тя 4-5 годишна. Вече, отвънка, която Огромна е е. до гаража, да, тя също е такова. Милна е там. Щамбата ли? Да. Щамбата е от миналата година. Толкова голяма. Да. Аз съм си купувала от големите. Те поначало са големи щамбите. Това направо е тук. Да. Кажи, мам. И отвънка снимай. А и тук това, тази роза е жълта като тази. Да. Обаче миналата година нещо стана, ние изрязахме цялата. Започнала е да пускаме се много. възстановява, но не е така хубава, каквато беше. Да. Тя цъфти като тази. Но Сещам се, да, тя беше цъфнала. Да, просто нещо... А това тук пак ли е тя? Да, пак е Да. тя. Тя пак ще цъфне. Да. Таник. Тук има и други цветя. Ето тук по прозорците. Тия много ги харесвам. Аз с смесените цветове цветчета. Да. Как се казваха? Лантана. Лантана. Добре. Има и други работи. Тук е- Не само рози. О, не. Там имам още една един, ще я видиш, тя е малка. Давай. Мале. Да. Ами ето и чудо. Това още не е цъфнало. Ама тя е роза? плачеща, да, това е роза И това два всичко са цвята. пъпки. Да, това е розово и червено. Да. Ето още една щамбова роза. Огромна. Да. Огромна, да. Така. Всичките рози са огромни. Това ми е първият тук такова, ма той има и други цветя вече в него. Така, Ето ги и пилетата. да. Папагалчета, това са Да. ми любимите папагалчета. Тук има още рози. Да, Изобщо- там са всичко е катерещи, за да може да закриеме гледката към коншиите. Еха, ето е магнолията. Да, магнолията, тя вече е прецъфтяла, Да. навсякъде има цветя. Цветя да, Господ. А това как се казва, да? Това са момини мигли. Това е кимион, черен кимион, но му казват момини мигли. Сериозно? Да, момини мигли. Това е клематиса ми. Сега започват някои клематиси да цъфтат. Какво, Този мамо? също е огромен. И такива стават като цъв. Да. Ей такива, я да ги видим, че я момини мигли. Ето ги. Моли ние да посетим. Баба ти, ако ни даде, ще си посадим. Ето Ой, тук. она е много готина. Ето ела да ни видиш и рибата. Она е мъничката. О, сега ми я подариха. Страхотна е. Нали? Да. Мамо, искам да видиш едно нещо. Ето има и риби, има жаби. Ето е там рибата се вижда. Мамо, моли да видиш Чакай да снимаме на баба ти езерото. Да. Там има и други работи. Изобщо Люки, тук има теменушки. теменушки, Зибо. теменушки Кажи, и такова. мамо. И нагоре. Нагоре там. А, Макси, там ли има цветя? Добре, мами. Тъй ли? Няма. Аз сега ще ти дам от оная лилавата. Е, тази тя е страхотна. А тая как се казва? Не знам как се Ами казва. тая е като розовата вътре, където имаш. Не, тази е друга. Онази не е катереща. Мале, тая е уникална. Да. Тя е много хубава, но като цъфне и на следващия ден започва да съсипе цвета. Много бързо отсипва цвят. Ага. Онази, която е Мале, жълтата. тук виж Опа. какво става. По същия начин. Това е една от най-цъфтящите рози. Чандус бюче. Далечни барабани се казва тази роза. Не остава без цвят. Тази е тирикота, тази е коколоко, тази е керио. Овче, как е положението? А, това моята арка ли е? Твоята арка. Ми супер е. Давай. Нашата, хайде. Я да видим. Я я покажете. Еха! Супер е. Това са страници. Да, идеална е. Харесва ли ти? Да, много е И хубава. кога ще я взимате? И Милко не взе буса днеска, не знам. Милко. И материала. Как да приберем се? Ще я прибирате? Да. Добре. Тук кажи сега, вътре не ти стигна мястото, че засади и на пътя ли? Не, това е причина Защо засади на моя пътя? мъж да направи тук тия Мале, градинки, за да не мале, се събират мале. буклуците. Мале. Да. Тази роза се казва жената на поета.
Това е една от любимите ми. Аз обожавам А тая е жълти като рози. моята, или не? Да, тази е коколок. Точно като твоите е. Познах я. Да, точно Я така. да видим тук. Тук има други. Тази е терикота. Тази също е много цъфтежна. Тук има един бажур. Да. Ама тази той е е много горчица. як бажура. Да, бажура е също като онази роза. Да, мамо. Ето, виж. Бабо, Да, бабо. моля да си взема целите вкъщи. Не. Защо? Тук ще, като идваш тук е. Така. Гледай какво става тук. Те продължавате чак до края на улицата. Да. Там има още една коколок. Искаш да кажеш, че си почнала да гледаш рози, за да не изгубиш трева, така ли? Точно така. Но за да засадя тази градинка е причината моя съпруг. И тук никъде отдолу ли не чистиш трева? Не чиста, ето. Дори не И са... то под тях не расте трева. Не, просто няма. Дори тази година... Кажи, мамо, Има това. карамфилчето? Може. Ето. Има и карамфилче, да, или както се казва там. Да. Ето и тази е такава. Да. Там има една... Слагала съм рози понякога, сега вече ми се иска някой от тях да са вътре. Ето такава почти нямам аз. Да. Тази е тук вънка на пътя. Там има още една. И Която... хората като минават, берат ли ти ги? Не. Не, че ги берат. Не, дори комшиите не смеят да си откъснат, защото казват, че нито сме съдили, нито сме копали, за да берем. Питаме дали комшиите берат рози, Не. ама ние видяхме един на место представ. Ако берат, какво? Вие свършихте двора и почнахте по селото ли? Да. Да, тази също е много хубава. Допчете е патрон. Да. Добре, кажи сега как трябва да се грижиш за всичките тия рози. Пръскаш ли ги, нещо правиш ли ги? Точно това исках Ако да почнеш кажа, да ги че... пръскаш, че трябва да ги пръскаш Така. цял ден. Точно това казах аз, че тази година не съм им слагала нито тор да ги наторявам. Миналата година ги наторих с оборска тор. Всичките. Да, но тази година Как се турят толкова с рози? просто като се изрежат, се турят много лесно. За Добре. изрязването ми помага жена от селото. Да. Не съм ги пръскала, защото не са боледували моите рози. Аз не Нито идвам са да имали помагам въшки. тук за розите. Ако мислите, че идвам, няма кога. Казвам, че аз не идвам да помагам за розите, за съжаление. Никой не помага за розите. Да. Помага ми жена от селото, но не и някой от дъщерите ми. Те искат само да им режа, да им пращам. Да. Тая е страхотна. И аз с удоволствие го правя. Тук какво да кажеш за пред камерата? Ето виж Шегувам тази, се. погледни, тази е същата. Кажи ми, защо съм поръчала две еднакви рози? Страхотна е. Просто ми е харесала и поръчвам. Да, едната, тя вече много голяма не става. Не бе, може да се извади. Хубава е. Да. Ето сега е този цвят, като видя, че вече е така прецъфтял. Просто го откъсвам. Да. И това стимулира Аз пък ги режа с ножицата или не е хубаво. Можеш и така да ги... Но да ти обясна И как тези трябва... розови листенца, може ли да ги сушиш и да ги правиш нещо? Какво да ги правя? Не. Аз нямам време кога да събирам розови листенца. Така, сега Ето, не да е красиво. имам въпрос. Знаеш ли колко рози имаш? 300 рози може да имам. 300 ли? Според мен са повече от 300. Не. 300 рози. Тази ще отива и там нагоре. Да, тази отива на... Виж как сме. То тук не може да се мине вече от тях. Какво да минаваш? То минаваш Няма. там отдолу подарката. Това е айсберг ли? Не знам как се казва. Мисля, че не е айсберг. Айсберга е по-ситна. Не е айсберг. Кажи, мамо. Тази е тигрови очи. Стоя на Китай. Тази вече я знам. Тигрово око. Много е хубава. А тази е утерсен, се казва. Няма да запомням, ама. Така. Това е пашмината ми. Да. Еми тя не е точно такава. Как да не е цъфнала? Не е цъфнала. Да. Така. И тук продължават. Да. Китай. Я да видим. Добре, Допче. Сега за тази роза, една дама, която ми я даде и ми каза, че е влачеща и става доста обемен храст, аз много не й вярвах. И викам, не ще я сложа отвън, но мога да ви кажа, че наистина залага постоянно пъпки. Тя виж колко е огромна. Да, и става доста висока. Димек, тук трябваше една арка. Не, аз се поскъсявам, ама тази роза е голяма. Да. Така, за тези последните сега ще кажа. Тези последните бяха на една разпродажба по 2 лева. Тези? 5 корена, да. Да. И когато ги взех, бяха едни такива стръци изкривени. И аз си викам, вземам ги, че каквото стане,
кой знае какви рози, няма да излезе от тях. А мога да ви кажа, че тези рози излезнаха едни от най-хубавите рози. Тази е пиано. Аха. Пък ти не Така. знаеш, че са такива. Аз не знаех, че са такива, защото бяха едни мижави и човека просто искаше да се оттърве от тях. И аз викам, давай, ще ги взема, че каквото стане. За 10 лева 5 корена си взех, а те излезнаха страхотни. Тази е колко? Локоле, мокале, не мога да кажа. Една от да. Тази е бяла, която също не... Просто единствено тази червената знам, че е пияно. Другите не ги знам. Мисля, че тази също е... Мисля, че не е виолетов Имената парфюм. нямат значение, да, истина. Нямат значение. Ама и твоите имат въшки. Въшки, това не е, това нищо не е. Нищо не е? Да. Иначе няма да се притеснявам толкова. Не. Миналата година... Сега, между другото, нямат нищо. Откакто ги напръскахме със Соня препарат там за въшки. Миналата година просто розите толкова много въшки имаше, че съсипваха цветовете. Тази година това нищо не е. То Нормално. калинките ги изяждат. Да. И тази е петата, която от тях, която съм взела. Дори не знам как се казва, тя е толкова красив цвят. Всички са красиви, да. Тази е много красива. Добре, разкажи сега, носи ли ти удоволствие да се грижиш за розите? Изпитвам удоволствие не само да се грижа, сутрин като стана, почвам да ги обикалям, береш да ли? гледам. Не. Не бера рози, не си режа рози, предпочитам да ги гледам на корена, тъй като цял ден мен ме няма вкъщи. Няма къде да ги гледаш, да, няма просто как да им се наслаждавам. Наслаждавам се, когато цъфтят розите. Да. Не ги слагаш Ако някой... Не ги режа, просто така си ги гледам, чистя си ги, обгрижвам ги и им се радвам. Сутрин като стана, обикалям ги да видя коя е разтворила цвят, коя овяхнала, да я почистя. То ще стане обяд. Не става обяд, защото тръгвам рано сутринта от 5 часа между тях. Мале. Така че радвам им се на розите. Съпругът ми много ми помага, че поне ги полива. Да. Никога не ми се сърди, че съм засяла нова роза. И той има ли избор? Да. И той просто нямаме... Тук сигурно си известна в селото с тия рози. Да ви кажа, в това село никой няма толкова цветя. Нормално. И когато ме няма, той като се прибере, винаги казва, че има някоя жена, която е или на оградата, или по улицата. И постоянно пита кога може да дойде да си вземе от моите рози. Нормално. Да. Значи, баба Лалка показва рецепти, ти ще показваш сега рози, как се гледат. И аз мога да ви покажа рецепти, да. Ма сега, като не сме подготвени с рецепта, показваме рози. Да, показваме розите. Да. Но не знам дали другаде не съм виждала такива рози. Няма. Аз не съм ходила и в Розариум, ама вчера твоя син се прояви. Щупи някой ли? Аз я оставих, за да я видиш. С първия удар на топката, прас и казах, топката приключва. Аз бях. Без да искаш, а? Да. Ритнах и точно върха и тя пада и умира. Но тази също е много хубава. На тази цвета пада, когато стане като вестник. Това ли от тук? Така, това е за днес от градината с розите. Как направо трябва да я кръстим розовата градина? Аз се надявам някой от дъщерите ми да наследи розите. Да има такова желание, каквото имам аз, да наслади. Но след като си купи къща на село, предполагам, че и ти ще имаш толкова цветя. Ще имам, ама още толкова си много рози. млада. Аз на тези години съм мечтала да имам градина и вече имам. Винаги съм мечтала да имам голяма цветна градина. Ето имаш. Защото обичам много цветята. Предполагам, че някой от дъщерите ми или внучката ми поне, а може и някой внук, да наследи любовта към цветята и да има такава голяма градина. Може. Така че това е богатство просто. Да. Не само да им се радваш, ами богатство, самото цвете ти дава много положителни емоции. Добре, сега ако толкова много, ако решиш да преместиш някаква от тези рози друга, не може, нали? Те са прекалено големи. Не може. Есента, когато са изрязани, с по-дълбоко режеш, отрязват се корените и все една се премества роза на гол корен. Това е. Добре. По същия начин, както продават розите на гол. Искаш да кажеш, че тая изрязваш докъде? На есен, когато примерно вече прецъфти? Тази, когато прицъфти, това е катереща роза, изрязва се само на 2 пъпки. Поставят са малки клончета. Ама не може да я местиш, нали? Може, всяка роза може да се мести. Така. Добре. Сега, както е тази роза, оставяш само 2 пъпчици, другото го махаш. 2 листа.
Да, то се показва. Двете листа са две пътки. Така режеш. За да може на пролет да ти даде буен цъфтеж. Сега тази роза вече ще се изрязва. Но катерещите рози съм ти казала, че 2 години не се режат. Да. Те се оставят хубаво да направи храст и тогава вече го оформяш. Както е тази, виж какво дебело стебло има. Вижда се и тази, има няколко стебла. Сега, като започна да ги изрязвам, ще остава по-малко, за да може да тръгне по-нагоре да расте. Добре. Да. Както обаче едина е подведена вече. Има някои рози, които много бързо се подвеждат. Ето, тази също е на 2 години, но виж как просто е започнала да се разклонява. И се личи на всяка пъпка как изкарва клонче. Ето. Виждаш ли, значи съкръщаваш го, ето толкова го оставиш. Това само. За да може да върви. Добре. Значи аз не разбрах горе-долу, ти разбрах. Не. Да съм жива и здрава, ще си предам опита. Това ли от днеска? Чак това ми се видя много сложно. Това е, да. Аз последните 5 минути гледах за вино със свят тече. Добре, арката много ми хареса. Остава да измислиш. Към края на седмицата. Добре. Хайде. Това е, че вятъра много ги... Мама и кажи чао. Чао от мене, от моята цветна градина. Следващия път ще правиме баници и кексове. Айде, добре. Айде. Обещано. Ето ме отново на обекта и днес. Сега ще ви покажа докъде съм стигнала с къщата. Продължавам, защото ми остават 2 дни. Днес е сряда, четвъртък и петък да завърша проекта и ще ви го покажа в пълната му красота и магия. Ето я стената. Вчера видяхте къщичката и ето вече балоните почват да излетат. А сега продължавам да рисувам. И ето докъде успях да стигна днес, след няколко часа. Ето тази стълба. Честно казано, направо ме заболяха краката. Но няма да се отказвам, разбира се. Утре продължавам и се надявам почти да финализирам това красиво ято балони. И ето и след днешния ден работа. Уникално красиво се получава. Вече имаме и облаци и там. Но все още не съм готова. Утре е последен ден и трябва да съм приключила, защото понеделник е 1 юни и дечицата трябва да дойдат и да се радват на стената и на това помещение, което трябва да претърпи още много промени. Утре отново ще ви покажа докъде съм стигнала. Всъщност ще ви покажа вече, предполагам, на финала, защото наистина нямаме много време да снимам, така че до скоро!
Здравейте! От мен отново. Включвам се от вкъщи този път. Единствено за да ви запиша един финал и да ви кажа, че много ви благодаря за гледанията и за тази седмица също за видеото, което ще гледате и за всички видеа до сега. Надявам се да ви е било интересно. Особено розите. Тази седмица има и творчество. Днес нямах възможност да запиша финала в помещението, което рисувам, защото наистина беше много напечено. Всички бързаха. Има още мебели за сглобяване и така нататък, но когато мине откриването, по-спокойно ще мога да отида и да снимам и ще ви покажа още веднъж крайния резултат. Това беше от нас за тази седмица. Радвахте се и на градината на баба Маги, която наистина е изключително впечатляваща и аз съм много горда с нея. И общо взето, това е за тази седмичното видео. Благодарим ви още веднъж. Коментирайте, абонирайте се. Знаете, че всичко, което ви показваме е истинско. Това е нашия живот, това сме ние. Надявам се, че ви харесва това, което виждате и ще продължаваме да ви радваме с такива и още по-интересни видеа и за напред. До следващата седмица в събота. До нови срещи. Обичаме ви и целувки. Чао от мен. Хубава вечер или ден. Когато ни гледате, няма значение. До скоро.